Следващия трик, който ще ви покажем, е един много готин трик. Моят приятел го нарече String Spin, защото при него въжето просто се върти. Ето така изглежда трикът. Тръгваме за Split Bottom Mount и просто развъртаме въжето. Как да направим този трик? Започваме за Atomic Bomb. След това пускаме лявата ръка и издърпваме средното въженце. Възможно е въженцето да ви падне от йойото, нищо няма проблем, на мен също ми се е случвало. Ето от този ъгъл правим Split Bottom Mount и издърпваме средното въженце. Ето така, за да се завърти. Важно е също, след като направите този трик, да върнете въженцето обратно отгоре, за да не ви стане възел. Защото и това е възможно. За последен път ще ви го покажа. Atomic Bomb, средното въже. Това беше String Spin.